Здравейте на всички! Искам да ви покажа в това видео как аз си правя шаблончетата за оцветяване на воблери. Ето такива. Значи взимаме примерно този шеф воблера, на който ще направим шаблонче. Една хартия сгъваме на две. Очертаваме и рисуваме шарките, които искаме. След това изрязвам с помощта на резеца. Ето така. Може и от двете страни ще стане еднакво. Сега и отгоре така ще ги отрежем. Едното ще е от едната страна, другото от другата страна. Значи шаблоните ги правя от ето такова фолио термопластично. Малко е скъпичко, но за тая цел те стават вечни тия шаблончета, винаги може да си ги подисвате. Сега ще ви покажа и приспособлението. Как с вакуум се изтегля въздуха и горе нагряваш и се получава формата. Ето това е моята вакуум формичка. Тук отдолу съм си пробил дупката за проксмокачката. Просто такива материали имах на личност. Това го хващам на менгимето. Тук тази това фолио го хващаме така с щипки. Слагаме воблера и когато нагреем се получава формичката. Сега ще ви покажа как действа. Ето залепили сме фолиото, сложил съм половината, след това ще го обърнем, ще сложим другата половина. Ето така поставяме го. Включваме на 150 градуса. Започваме да нагряваме по първо по краищата и след това ще включим проксмокачката. Може да увеличим на 180. Ето сега ще включим проксмокачката.
Поставяме да е стени. Да изтине малко и ще премахнем фолиото. Така. Ето е формичката. Получи се много добре. Сега тези, идеята тези режем, налагаме тук, ето така, и след това с това ще изрежем, изрязваме, ще ви покажа и като го монтирам, ето така изглеждат след като сме залепили хартийките от едната страна и от другата страна. Сега с помощта на това този резец ще изрежа и нашите вакуум формички са готови. Ето така, от вътрешната страна ще ги изрежа и съм готов. Ето, готови са, изрязани са. Може да видите добре. Ето така ще изглежда вътре воблерчето. Та в момента е на две. Двете може да си ги прехваните с нещо. И формичката по същия начин се правят и с други форми. Каквито искате. Рисунки. Сега в момента съм го направил да изглежда. Ще го бодисвам като цвят. Костур. Затова съм направил такива черти. Всеки сам може да се направи каквито иска. Дано ви е харесало видеото, дано ви е станало ясно как се правят тези вакуум форми. И това е от мен. Дано ви среща.